гостът ми е една добре позната диджейка, повече от 10 години опит на сцената има, Емилия, Еми, Шейми. Здравей, Еми, радвам се, че дойде. Здравей, Евче, много ти благодаря за поканата. Да, можеш ли да споделиш малко за това как реши да се занимаваш с електронна музика и да бъдеш диджей? Ами, всъщност това беше спонтанно решение. Започва от това, че винаги съм била меломан. И в даден момент имах така доста интересна селекция от музика, с която реших да експериментирам. Забавна история е, че всъщност в този си период аз не обичах да спя на тихо. И първите ми сетове са записани с идеята да слушам конкретни парчета без прекъсване. След което мои приятели решиха, че съм доста подходяща за откриване на партитата им, че селекцията много се връзва с това, което се случва по-късно през вечерта и нещата малко така на шега се случиха. Ти също така се занимава и с организация на партита. Как започна това? Всъщност това започна по-рано от пускането, защото мои приятели организираха събития, където доста съм съдействала с разни неща. В даден период се занимавах с визията за събитията, постери и така нататък. Как успяваш да станеш вдъхновена и да поддържаш страстта си към електронната музика? Ами, всъщност малката ми тайна е, че не пускам и не слушам само електронна музика и това ми носи доста такъв голям баланс между нещата, нищо не ми омръзва, винаги има разнообразие. Да. Супер, да, драги зрители, може да познавате Еми също така и като Шейми. Редовно може да видите в Бар Петък. Между другото, много любов за Бар Петък. Господин от предния епизод беше споменал, че там за една приятелка любимия му спомен. Искам да попитам, тъй като направих едно запитване в Инстаграм и доста хора предположиха, че или съм аз, или си ти. Познаха ли приятелката? Ами познаха приятелката, не съм аз, но и аз го казвам понякога. Аз съм приятелката, тази година няма да даваме празни обещания, кръци, ще пием. Пием си, така. Добре, как разбираш траковете за сетовете, с които успяваш да караш публиката да танцува цял вечер? Това е много интересен въпрос. Аз имам чувство, че музиката ми ме намира. Много е странно. Слушам изключително много музика в ежедневието си, постоянно преглеждам нови релизи и просто ги избирам така в времето. Рядко ми случва да седна просто за 2 часа и да преслушвам музика и оттам да си избера какво ще пускам на предстоящото парти. Тя просто ме намира в седмиците преди това и прави ми сетлист. Как успяваш да намериш баланс между по-комерциалните и по-андерграунд парчетата в сетовете си? Предимно залагам на андерграунд парчета, но харесвам доста и мейнстрим такива. Според продължителността на сета имаш няколко пик момента. Например, ако имам сет от час и половина, би вкарала 3 по-комерциални трака. В този един момент ще съм сигурна, че абсолютно всеки пред сцената ще знае тези парчета и ще се изкефи. Често има хора, които са за пръв път на парти, не са толкова нати с музиката, която пускаме. За тях е готино да чуят нещо познато. Имаш ли любим стил, който обичаш да миксираш? Защото знам, че не пускаш само техно, хард техно, пускаш също така R&B, хип-хоп. Ами, не мога да кажа, че конкретно имам любим стил. По-скоро в различни периоди имам вдъхновение за различен стил. В последните няколко месеца най-много ми харесва да миксирам UK Garage, но предполагам и това е просто фаза. Добре, кой те вдъхновява най-много и как това влияе на стила ти? Предполагам ме питаш за артист, да. Но ако трябва да съм откровена, най-много ме вдъхновява вайба, който ми носи самото парти и хората в него. Ако трябва да говорим за техно, не е тайна, че може би най-много ме вдъхновява Шломо. Харесвам и доста други артисти, всъщност и от неговия лейбъл, и от други лейбъли, различни концепции. Зависи. И за финал можеш ли да споделиш с нас някой интересен проект, който ти предстои, за който се вълнуваш? Поначало се вълнувам за Level Halloween. Както може би знаете, това е нашия 3-ти или 4-ти едишън на този ивент. Всяка година партито се получава повече от страхотно. Vibe е over the moon, всички са маскирани, хора елате маскирани.
Няма да ви лъжа, ще ви пуснем и не маскирани, но елате маскирани, просто ще се слеете с една много яка обстановка, очакват ви няколко зали с различна електронна музика, има по нещо за всеки го. Друго нещо, за което се вълнувам, което все още е много в началото in the making, работим по един бутиков private event, ще споделим подробности скоро. Само да допълня за Another Level Halloween, ако дойдете костюмирани, има конкурс за най-добър костюм, така че наградите ще ви харесат, няма да ги издаваме все още, ще бъде обявено може би ден или два преди самото събитие. Дами и господа, в залата, където ще пуска Еми, можете ли да чуете също Грозданов и Джой, Nobody, Карол, Ал The Chemist, Соваков, Инвойк и Траши и Шу. Все свестни момчета. Благодаря ти много, Еми, че дойде. Благодаря ти за поканата, Евче, беше ми много приятно. Очаквам с нетърпение и следващите ти епизоди.